наистина една европейска столица вече. Освен това, София е град с огромен капацитет. Самия град и самата област дават почти половината от брутния продукт на страната, което означава, че ако спечели, София ще има капацитета и силата да направи едно добро представяне. Разбира се, това ще бъде представяне и слава и авторитети за България. Аз самия харесвам София, защото много градове и в много градове и България съм живял. Считам, че тя е един град, който вече е постигнал нещо, но и един град, който с малко повече усилия може да се мери с други европейски столици с претенции за културни центрове.